животните живеели заедно в радост и хармония. Но един коварен мошеник, наречен Игониш, успял да излъже животните, че хората са техни врагове. Възцарил се хаос, но отряд герой се обединил, за да защити хората и да спре войната. Лин Чанг, скукливата нинджа, мистичната Соня, могъщият Рейс. Това са Герои 108! Замъкът на лъвовете. Ще те победя, бананов мозък! Имам повече сила в пръстите си, отколкото ти в цялото си тяло! Аз съм могъщият Рей! Мога да те победя, даже и ако очите ми са вързани зад гърба! Могъщият Рей печели отново! Не ще победиш, могъщия Рей! Ще видим кой ще се смее последен, като изям малко от специалните си семена за сила. Така ще натупам могъщия Рей, че ще реве като бебе! Ехо! Здравейте! Как сте? Привет, Ваше Величество! Аз съм командир Милгорили от организацията Зелените и дойдох тук, за да ви дам това злато в замяна на вашето приятелство. Приемате? Прекрасно! Дали играя баскетбол? Ами в интерес на истината, да! Предупреждавам ви, преди време бях истински майстор на кошовете. Но какво правите? Не може да играем без топка. Какво? Не! Пуснете ме веднага! Чакайте, спрете! Не може да дриблирате с двете лапи! Това е твой дрибъл! Боже! Командир Милгорили е в беда! Къде е мистичната Соня? Какво е това? Идва ето оттам! Мистична Соня? Май преядох със семенца за сила. Ето го замъка на лъвовете! Но къде са те? Засада! Къде е мистичната Соня? Соня, там! Нещо не се чувствам добре. Аз съм могъщият Рей! Приберете я от моите очи! Това ще ви научи да не си играете с могъщия Рей! Лъвовете отстъпват! Сега може да намерим командир Милгорили! Чакайте. Лъвовете не отстъпват. Те се прегрупират. Ще пратя съобщение до черупката! Пратете подкрепления незабавно!
подкрепления! Незабавно! Аз тръгвам с пехотата без никакво бавене! Червенолики! Благодаря, че дойде! Къде са войските? Маскирани са! Войниците ми са специалисти в прикритите маневри! Налага им се, или иначе ще бъдат жестоко наказани! Защото има раче отзад! Какво направи? Вижте! Червеноликия клан вече не е червенолик! Повече прилича на смешноликия клан. Какво правите? Не е смешно! Лъвовете се измъкват! Атака! Защо ми трябваше да ям всички тези семенца? Кралят на лъвовете отказва да се предаде. Предизвиква ви на състезание. Който вкара повече кошове, печели. Да вкарваш кошове е лесно! Той смята, че ви е необходима по-трудна задача. Не мога да го вдигна! Кралят на лъвовете се присмива на нищожните ви мускули. Казва, че ако някой от вас вкара поне един кош, той ще се признае за победен. Трябва да си слон, за да вдигнеш тази топка! Соня, голяма! Мистична Соня, помогни! Не се чувствам много добре. Мистична Соня, вдигни топката и стреляй! Вдигни топката! Веднага! Добре. Кралят на лъвовете иска да бъдем приятели. Той е впечатлен от силата на мистичната Соня. Той смята, че сключването на съюз с толкова силни хора ще бъде чест. Какво има? Сигурно още ми е бясна, че бих на канадска борба.
Не се чувствам добре. Кралят иска да вземеш обръча. След баскетбола, въртенето на обръч е любимата му форма на упражнение. Използвай го всеки ден и той гарантира, че ще влезеш във форма за нула време. Страхотно е, че кралят на лъвовете стана новият фитнес инструктор на зелените. Ау, ау, ау! Замъкът на крокодилите. Много ми трябват свещи! Дай ми свещите си! Искам свещи! Какво има? Да не бидете страх от тъмното. Не, просто дай ми свещите си! Имам само една свещичка. Искам свещи! Трябват ми свещи! Защо викаш толкова? Ето, вземи си бомбонче. Не искам да ям бомбони! Трябват ми свещи! Ако не ми дадеш свещи, аз ще... Ето, това ще ти затвори устата за малко. Хей, не може да спиш тук. Бих желал да се срещна с краля на крокодилите. Тук съм, за да сключа мир между крокодилите и хората. Има само един начин да влезеш вътре при краля. Трябва да спечелиш джакпота. Джакпот? Оцелваш 3 йойота и печелиш джакпота. После до края на живота си живееш в луксозния крокодилски замък. Разбирам. Хайде де, мил горили иска 3 йойота. Още ларви на бръмбари? На мен ми трябва джакпота. Трябва да ми донесат още злато. Побързайте, костенурки! Командир Мил Горили! Господин Безръки ме изпрати да ви донеса златото! Той знае, че мога да се справя и без останалата част от отряда! Могъщ ти, Рей! Трябва да ми помогнеш! Трябва да спечелим джакпота! Хайде де, задръстена бездушна машина! Командир Горили, много ми се ходи до тоалетната! Ама не може така да почиваш! Трябва да спечелим джакпота! Пишка ми се, пишка ми се! Къде ли отиват това злато?
Онези наивни човеци няма да усетят, че никой не може да спечели джакпота. Значи, това с джакпота е било номер! И аз имам един-два номера за тези крокодили! Това е могъщият Рей! Момчета, вие сериозно загазихте! Той ме простреля с слънчев лъч! Сам си го изброси, Кроки! Аз съм могъщият Рей! Преперете през очите ми! Тук стана много опасно да се стои. И е най-по-добре да се умитаме! Добра идея! Няма мощност! Ей! Златото отразява лъчите! Ей! Добре, крокодили! Да потанцуваме! Ето! Седни се малко! Смейте ми се! Но все пак ще ви опукам здравата! Бомбонките! Да видим какво следва от тук нататък! Командир Горили! И да не си случайно феята на ларвите! Аз съм могъщият Рей! Ето, хванах армията на крокодилите! О, да! Крокодилите! Браво на теб, могъщи Рей! За нещастие, крал Крокодил отказва да се предаде. Освен, ако не го победим в състезание с йо-йо. Добре, това и аз го мога! Могъщи Рей, ще трябва да покажеш някой трик. Добре, добре! Ей, не съм свършил! Йо-йото още се върти! Крал Крокодил казва, че никой до сега не е успял да направи Нептуновото купче.
Най-трудният, най-опасният йо-йо трик, който някога е измислян. Ами, да. Кой друг би направил такъв опасен трик, ако не? Могъщия Трей! Той казва, че възхитата му от твоите умения е толкова голяма, че желае да се присъедини към зелените. Това е, може би, най-великото изобретение на вумъдреца. Крушката. Но откъде идва светлината? Много добре, кралю крокодил. Това е достатъчно за днес. Мисля, че е време всички да си лягате. Обработка студио 1+1. Преводач Николина Петрова. Режисьор на дублажа Борислава Чакринова.